И здравейте всички, които ме гледате, здравейте. Да, това е информационно видео, за да ви кажа, че преминавам на друг акаунт, тъй като ми... Да, тъй като ми хакнаха АБВ-то и ми смениха това. Смениха ми паса и сега ми е много застрашен това и само иска да ви кажа, че си изменим акаунта. Друго, някакво да ви кажа, просто... Ще сваля клиповете там. Да, всички ще си ги кача там пак. Това име ще бъде сменено, всичко ще махна. И да, това беше от мен. Абонирайте се за другият ми канал. И да, хора, чао!